9000-ният град Средец разполага с многопрофилна болница, в сградата на която се помещава и медицински център. Покривът обаче е силно компрометиран. Местните жители нямат спомен той да е бил ремонтиран, откакто здравното заведение е построено. Сегашната общинска администрация планира тази година да извърши сериозен ремонт не само на него, но и на четвъртия етаж на старата соцпостройка. Нашата идея е с новата управителка на МБАЛ Средец да прехвърлим вътрешно отделение на четвъртия етаж. Има осигурен достъп, има асансьори, всичко е изрядно, работи, тъй като старата сграда отзад е изключително стара, вече компрометирана, така че по-нататък за някакви идеи евентуално да мислим за нея. Нужните средства за извършването на належащите ремонтни дейности по сградата на многопрофилната болница в Средец са предвидени в бюджета за тази година, който бе гласуван преди дни на сесията на местния общински съвет.